Не, къса, бе, тук не се чува. Добре, къса. Какво е това? Дамска чанта. Браво! Брате, поръмчика такова на Nike. Си носи такова слаш... Пари има ли? Ръкавички ли? От тия са 10 текства, 10 текства. Аз си го видях. Ние се сякаме в това. Засякаме се вътре в това. Ти представи си какъв е малък Бостън. Би отишъл купува подарък на Оги и той е засякал на спирката и помогнал да го занесе. Или Бостън е малък, или ние вече ставаме много. Аз го видях това е цела. Голяма си го купила да живе. Боксът душа. Виж, това ти е на място на тенис маска. Горе ще отиваме... Горе става джимна. Абе, няма ли ти Айде, бие. Днес долу ръците, знаете. Днеска снима утре по обяд, мога да видите. Нямка да си го закачиш. Аз за набираме. Не е за набитват като... Браво! Какво е това? Аз не разбрах какво е това. Да, може... Еми да. Цяла година. Това не да свърши вече да си допиваме. Айде, че ми се пива, да, майко. Вие свидите, бе, кой ви е спрял? Да. Не трябва да вземеш кола назад. Това коло донес? А? Да си го взимате, се ми да. Това един педерас ми го даде да му донесе. Светлана Дамева, яла. Яла, ма. Да, чаши това чудеция. Това някой го пълно да писам. Бада, много е халат. Моля, кажи, не е халат, бе. Карайте някакъв... Не е халат. Дядо Коледа, бе! Това Дядо Коледа, бе! От Дядо Коледа. Аз Дядо Коледа видях, бе. Да, брат. Пътваме с гондола. Някаква романтика тук ще се образува. Всеки днес съм подарил вазелини, бе. Аз съм го имала това много готино. Дядо Коледа и не е огрял, да е. Дай тия нещо. Дай много истина. Това Дядо Коледа голямо премерзик, да. Имахте ли да... Аре, бе, кой е следващия? Следващия. Знаете ли какво? Тук Никела пак. Пак, бе. Явно много си слушал тази година. Пак ще дойде това, бе. Няма, тук карам ги подред. Това е изненада. Изненада ли? Да. Това е другото ли? Много Предихме Цвети, че те изненадам. То път пръстен. Картичката първо, картичката първо. Чай, че не знае къде отиде. Че това са пак някакви боксери. Ти ще почти го можеш. Добре. Ей, това е инструкция знал. Ще си ги носи със здраве, весела Коледа и честите много години. Ми мерси. От мен. Чакички, момчета. То, не знаеш какво се Чакай, какво стара тук сега, не може да разбера. Мъж почекал наградата! Браво, Ники, браво! Браво, браво!
Той ти спечели за 2012, реално. Абе, само не знам, защо не взех 3-4 чифта. Ма виж цветите и дитка колко са. Браво на Цветко и Дитка! Я гледай, тя Цветко си е своя в рамка горе. Майката... Това па не ми беше дошъл през закъла изобщо. Почвам да мисля по въпроса. От тук нататък ще дойде. Гледаш утре Цветто прибито. Знаете ли какво аз би Цветто? Ти от Титаник се очаква толкова награди, ама? За Жоро Балата. Това ще нещо много скъпо. Това е карта от Джоза. Че сега, то почне да ми е познат. Паша, жена да е. Вътре скорпион. Скорпион. Вътре змия. Те ще ни пожелат зелена карта, съм сигурен. Весел Количета, нова година, бъди жив и здрав. Това е окей, бе? Това е новия. Леко! Страхотно. Мерси много. Това жена... Колко за баджи? Кой имаш, бе? Бачи, бе. Това жена му е казала какво да пише. Тънка е границата. Тук Цветто му е казала какво да пише. Не, от това Цветто беше написал, признай си. Не, аз съм писал. Ти много хубаво пишеш, бе. Бе, защото Те за това съм даде. Той го пише от една седмица. Той си като стане ти стрезне, пише по една буква. Прашки. Да, дрежки. Браво. Това за мола. Това е новата колекция в мола. Дано ти... Дано! Дано ти стачи. Я, бе. Винек е. Дара, видим де. Охо! Очи, очи. Това дружба ли е?